За достолепната си възраст, баба Станка изглежда по-млада и все още се движи без бастун. Не спазва никакви хранителни диети, но избягва мазното. Набляга на течностите, като обича да пие много боза. Алкохол почти не употребява. Тайната е никога да не се ядосваш. В живота си никога не съм се сърдила. Никога. Някой нещо да ми каже... Наскърбявам. Ама минаваме много бързо. Столетницата е работила основно в полевъдната бригада, в бившето ТКЗС. Родила е 5 деца, една дъщеря и 4 сина, от които има 10 внуци, 12 правнуци и 2 праправнуци на 9 и на 5 години. Баба Станка сподели, че през годините живота ти е бил застрашаван 5 пъти. Най-тежко е било преди около 40 години, когато прекарала близо месец и половина в Кубратската болница. Причината била, че когато се качила на дърво да бере вишни, паднала от около 5 метра. Попитахме я и с какво се различава живота днес от този от нейните младини. Мама, тати много ни уважаваха, ни ги уважаваме, а сега все се карат, все се мразят. Живота е труден сега. Специално за юбилея бяха дошли много от роднините на столетницата, част от които живеят в чужбина. За баба Станка се грижи най-малкият и син Любомир Кънчев, а тя самата се гордее с всичките си деца и внуци.